Искам честно да сте от всички тук. Просто всичко право ти го казвам. Не пестете емоциите, не пестете милите думи, не пестете жестовете, защото животът се случва тук и сега. От първият момент вие избирате да бъдете заедно, ръка с ръка и да споделяте всички моменти на живота си. Бъдете истински щастливи и неразделни.